10 факта, доказващи, че северномакедонците са българи. Номер 10. Цар Самуил и българската държава са столица в Охрид. Цар Самуил, въпреки че управлявал територии в днешна Македония, е признат като цар на българите от съвременниците си. Византийските хроници го описват като български владетел. Номер 9. Охридската архиепископия, продължение на българската патриаршия. През 1018 година Византия премахва българската патриаршия, но я заменя с Охридската архиепископия, наречена архиепископия на българите, и запазила този титул векове наред. Номер 8. Братята Кирил и Методий. Двамата братя са родени в Солун, град населен основно със славяноезично българско население. В житието им се казва, че те говорят на езика на местните славяни, т.е. старобългарски. Номер 7. Куберовите българи, заселване в Македония през 7 век. През втората половина на 7 век Кубер, брат на Аспарух, заселва голяма група българи в района на Македония, около Битоля и Прилеп. Това е най-старото документирано българско присъствие в региона, векове преди формирането на средновековната българска държава. Номер 6. ВМРО – Организация на българите в Македония. Основателите на вътрешната македоно-одринска революционна организация като Гоце Делчев, Даме Груев и Христо Татарчев се самоопределят като българи. Уставите на организацията говорят за защита на българското население в Македония и в Одринско. Номер 5. Гоце Делчев. Гоце Делчев в писмата и речите си многократно подчертава, че борбата е за българския народ. Известната му мисъл гласи: "Аз разбирам света само като поле за културна борба на българския народ." Номер 4. Българската екзархия. След признаването на българската екзархия през 1870 година, населението на Македония масово се присъединява към нея. В над 70% от населените места жителите се самоопределят като българи, отказвайки се от гръцката патриаршия. Номер 3. Европейските и османските статистики определят македонците като българи. Австрийски, френски, руски и османски източници от 19 и 20 век категоризират славянското население в Македония като българи, а не като отделна народност. Номер 2. Български език в училища и църкви преди 1944 година. До 1944 година българският език е основният език в училищата и църквите в Македония. Използват се български учебници, песни, книги и богослужебни текстове. Номер 1. Югославските власти създават нов македонски език, базиран на западно-български диалекти, като част от усилията им е да се откъсне населението от българската си идентичност. Лингвистите потвърждават, че това е политически, а не научен акт. Бонус факт: Георги Димитров подарява Македония на Тито. След Втората световна война българският комунистически лидер Георги Димитров подкрепя идеята за обединение в Балканска федерация с Югославия. В този контекст той се отказва от Вардарска Македония и признава македонската нация по настояване на Тито. Така българската позиция е пожертвана в името на комунистическата доктрина. Бонус факт номер 2. Кръстен Мисирков между българското минало и македонския проект. В книгата си за македонските работи през 1903 година Кръстен Мисирков предлага създаване на отделна македонска нация, но признава, че населението до тогава се е самоопределяло като българско. В други текстове Мисирков открито пише: "Аз съм българин, макар и от Македония."